практиката на библиотеката, която има. Отворени сме и за доброволчески труд, също така като институция. Имаме още един доброволец паралелно с нашите инициативи, който би желал да се обърне към институцията, може да заповяда. В какъв период се осъществява това обучение? Те идват двете групи 2 пъти седмично. Всяка по 1 час е обучението в рамките на 45 минути. Един учебен час. Тъй като за тази възраст е абсолютно достатъчно, за да можем да задържим тяхната емоция и внимание. Осъществявате програмата в сътрудничество с Рева? Да, програмата, по която тя работи при нас, е благодарение на Американското посолство на България. Ние съвместна дейност с Корпуса на мира. Тя е наш гост и аз имам уникалния шанс също като професионалист да черпя от нейния опит и познание. Ако може да ни разкажете повече за себе си, защо избрахте България като дестинация? Вие сте доброволец в Корпуса на мира. Could you please be so kind to tell us some about yourself, your experience here and being a Peace Corps volunteer, your previous posts? Okay. I was a regular volunteer in Uganda, in East Africa, from 2006 through 2008. Аз бях регулярен, тъй като има разлика, само да вметна. Две са крилата, по които се работи, така да кажа, в Корпуса на мира. Значи едното е за регулярни доброволци, другото е за краткосрочна помощ, Response Volunteer. Рева и за Response Volunteer. Аз работих като Regular Volunteer за 2 години в Уганда от 2006 до 2008. Last year, I was a response volunteer in Antigua and Barbuda in the East Caribbean. Миналата година аз бях респонс доброволец в източните Кариби, Антигуа и Барбуда. In Uganda, I worked at a teachers training college, primary teachers training college. I was working with my counterpart in the Information, Communication and Technology Department. В Уганда аз работих в колеж за подготовка на учители в начален курс на обучение и подпомагах тяхното обучение в сферата на комуникациите и информационните технологии с моя партньор от Уганда, сътрудник. The work involved, for example, preparing lessons in agriculture, social studies, arts and crafts. Работата ми беше да подготвям уроци в различни сфери на познанието, например селско стопанство, социални науки, обществени. Specifically, it's with a view to integrate computers in the classroom. С основната цел да се включи, да се интегрира компютъра в обучението в класната стая. And the trainees were both student trainees as well as the teachers who are already in service. Обучаваните бяха и студенти, които биха искали да станат преподаватели, и учители, които вече бяха наети като такива работещи. А как е избрана България като дестинация за осъществяването на това партньорство и оказването на помощта? How did you choose Bulgaria to be here and to help us here? Okay. Well, everybody knows about Bulgaria, like I was saying. Всеки знае България, както може да се предположи. It has a long history as a country. Има дълга история като страна. And I always wanted to also see a post-communist country. И също така много беше голямо моето желание да посетя една посткомунистическа източноевропейска държава. Yeah. So when the position came open, I applied, but I was not sure because I do not speak I could not speak any Bulgarian. И когато видях, че позицията е отворена, аз подадох своето заявление, но не бях сигурна, че ще бъда одобрена, тъй като изобщо не говоря български. Yeah, and I was very happy when they said, okay, you can go because it is the American corner and there are people who could help me with my language. И бях много щастлива, когато те ми казаха, окей, ти ще отидеш, защото там има американски център, има хора, които биха могли да кооперират, да се кооперират в твоята дейност. Yeah, so that's why I chose this as my
destination. Затова избрах тази посока. От колко време вече се провежда курса за децата тук във Варна? Защото Рева вече почти разбира езика. Ние успяхме да поговорим малко преди да влезем в студиото. Тя е много добър ученик по български. You are very fast learner in Bulgarian. So for how long was the course with the children here? Okay. It's 4 days a week, and they meet each group. There are 2 groups. They're very little children. They're like between 4 and 6, not Има older. 2 групи. Те са дечица на възраст от 4 до 5 годишна възраст и идват 4 пъти седмично. Всяка група по 2 пъти в седмицата. Each group meets twice a week. 2 пъти седмично, да. For a 5th week, probably it is. Yeah. Oh, it's been for 5 weeks. Yeah, we have been going on. So we are reaching a midway point for my target Ние сме set по of средата на vocabularies. моята цел на провеждане на курса, на целите, които сме си поставили да постигнем в края на обучението. А какви са впечатленията от децата на този етап? What are your impressions from the kids at that level of working? They are fast learners. They are fast learners, and they're very affectionate. You know, they flatter me, actually. Те са много емоционални, те много ме разчувстват и са много бързо обучаващи се, много бързо учат. Yeah. Планирате съвместни чествания на американските празници и годишнини, както и представянето на дейността на Корпуса на мира на по-широката аудитория, отново съвместна. Да, така е. Планираме, we are planning cooperative work in representing American cultural traditions and the celebration of the anniversary of the Peace Corps here in Bulgaria. Да, предвиждаме такива срещи. Едната, от която е най-скорошните, на 24 март в читалище в квартала Спарухово. Там ще представим презентация за дейността на Корпуса на мира в България и за дейността на Рева като доброволец от Корпуса на мира в чест на неговата 50 годишнина. Той е създаден през 1961 година от президент Кенеди и празнува своята 50 годишнина през тази година, а също така неговата българска секция празнува своята 20 годишнина от създаването си и сме посветили тази си инициатива под наслов "Доброволчеството, израз на ползотворно сътрудничество". Какво трябва да знае всеки един човек за организацията за Корпуса на мира? И за инициативите, и за инициативите, които се провеждат. What does everybody knows about the Peace Corps? Must know about the Peace Corps and the initiatives. Okay. First of all, it has a very grand lineage line because it was started by Kennedy, who had envisioned for Americans to go outside of their country to volunteer, not only inside their country, outside, for the simple reason, I will tell you 2 of my important goals. I think there are 3 goals. One is, of course, sorry. Okay. Значи, той има много здрава основа Корпуса на своето създаване, тъй като е създаден от президент Кенеди с цел американците да могат да посещават различни точки на земното кълбо и да могат да запознават хората там с американската култура, да я разпространяват. Има 3 основни цели дейността на Корпуса. The 3 main goals. The first goal is to help build capacity where it is needed. Да се създаде капацитет, да се създаде основа на първо място в различни сфери, където е необходимо. The second is to inform others about the American culture. Втората е да се информират всички за американската култура. And of course, Americans will learn from the other cultures and take it back to their people. И разбира се, американците по този начин усвояват познание за различни култури и могат да го пренесат в своята родина. А Рева, вас какво ви провокира? Вие пътувате по различни страни. Какво ви провокира всъщност да станете доброволец, да бъдете част от тази организация? What did you personally provoke you to become a part of that organization, to become a volunteer? I have worked at an university library for 25 years. Well, you can do that, and that was interesting work. But I wanted to do something to help people, basically. Аз работех в университетска библиотека 25 години. Това е една много интересна работа. Но въпреки това исках разнообразие, нещо друго да се случи.
And I am at an age where I'm healthy, my husband is healthy. I can, you know, we are not rich, but we can still do something like this. Аз съм на възраст, в която съм за възрастта си в добро здраве. Моят съпруг е в добро здраве. Ние сме достатъчно материално осигурени, така че можем да си го позволим. So I decided this is the perfect time to do something and see the world. Okay, see, that is За това взех решение за себе си, че това е най-подходящия момент да отида на друго място и да се запознае с друг свят. So I thought of it, I think of it as a very win-win situation. I do something to help, but I have also learned many things, so it's perfect. Това е една много благородна позиция, тъй като аз и така печеливша, тъй като аз давам на останалите, но по същия момент обогатявам себе си с познание за тях. Какви са? Казахме, че има и разделение, има секция на Корпуса на мира и в Варна. Секция в България. В България. Те имат българска структура, иначе имат доброволци на различни места в страната. Паралелно с Рева беше изпратен още един доброволец в Силистра и ние планираме съвместна дейност с него през май. With the volunteer in Silistra, we're planning a cooperative event. Така че ще представим съвместната дейност. Той работи в сферата на опазването на околната среда, също актуална тема и проблем в днешното ни общество, така че се надявам да е интересно. Какви инициативи предстоят в Регионалната библиотека? Вие знаете, че този период от годината е твърде натоварен с инициативи за нас и за библиотеката. Планираме различни неща, освен чисто партньорската дейност. Имаме инициативи в сферата на празнуването на маратона на четенето и на четящите хора. Вие знаете, през април това е традиционна инициатива на библиотеката. Той се провежда и във връзка с честването на Международния ден на книгата и на авторското право 23 април. През май ние честваме своя професионален празник на 11 май, Националната библиотечна седмица. По-скоро ще на план ни предстои и през април да бъдем домакини на едно ателие по европейски проект Живата история. Ще бъдем домакини на събитие, в което ще се включат участници, доброволци отново от 14 страни, но за това на по-късен етап ще предполагам получите достатъчно информация. В още по-скорошен план днес в 18 часа ще бъде представен един много успешен автор, скулптор Николай Нинов в отдел изкуство на Регионална библиотека. Това е по инициативата Изкуство в библиотеката, което е съвместно осъществявано с професор Владимир Иванов. Представяме в поредица от срещи млади автори на Варна, професионалисти. Радваме се на доста висок интерес сред обществеността, така че мога да ви поканя. Ще бъде хубаво. Благодарим за поканата. Рева, имало достатъчно време, за да разгледа и нашия град. Какво ви прави най-силно впечатление? Тук има ли нещо, което задължително трябва да променим и в хората, и в нашия град? So we have enough time to see all around the city. Do you think that there is something that we have to change in the town or in the people living in here? I don't think so. It's a beautiful city and I like it. But I have to say I haven't seen much outside of this area because it's been winter. Не мисля така. Това е чудесен град. Все пак аз не съм могла да имам възможността да посетя места извън града, но града ми харесва много. Yeah, but I like it very much and I don't know, I wouldn't change anything. Не бих променила абсолютно нищо. Благодаря ви за това. Радвам се, че сте останали с такива впечатления. Успех в начинанието ви пожелавам. Благодарим отново за това, че като част от Корпуса на мира сте избрали България за страна, която да посетите. За зрителите това, което трябва да знаят, отворени са все още обучителните курсове в Регионалната библиотека Пенчо Славейков. Всеки, който желае да получи помощ и подкрепа за изучаването на чужд език или пък да бъде обучаващ, може да се свържи с тях. Благодаря ви още веднъж. Сега останете с рекламите.